И какво става, хора? Аз съм Хъг за ГВГ. Тук с мен е Юли ВГ. Аз. И сега ще снимаме втори клип, къде ще ви покажем сноуборда. Защото миналата аз не ми заради играта и нямах сноуборда. Е малко тъп. И па ще ви покажем и третия пак, който е за катерене. Така ще направим три клипа с по една игра, къде ще покажем колко сме слаби. За катерене и за циковане. За спускане по въжета. А, това тук има. Да, за катерене и за спускане по въжета. А може и за качване по въжета. Да. Да. То е електронно, това правиш фил. Мяу. Да, много интересно. Вие знаете ли, че Юли е спагета? Аз съм Юли спагетата. Да, той е Мейнис. Mm-hmm. Втора ми Мейн, знаете ли кой е? Точно така. Зет. Взимай сноуборда, чакъв... Ули БГ. Ули БГ, че ще взима сноуборда. И отиват. Прощавайте, аз съм малко болно. Това е легендата за любовта. Да. Той е влюбен. Той е влюбен в един поп. Папа, вуга, дига, лупа, низоке, зони, па, вуга, пак. Ви си тия къде се намърдаха до нас? Некви. Застреляме. Тия са там, където винаги си ги убиваме. Не, тия дед винаги си ги убиваме са над нас. Не, не знаеш. Добре. А, как много разни. Ама те верни ги няма там. Не ми. Аз не говоря на петкан. А на Юлиан ли говори? Ара на ме гличове, лапа. Има ли там всичко? Ми аз това пара. И джипка си имаме. Да ходим там до Баира да се спуснем с сноуборче. Горе на Баира ще става панаира. Горе! Горе! Горе на черешата. Горе на черешата, горе. Горе. Горе на черешата. А. Добре, откъде го извадих това АКР, каже ми се. Ти ли стреляш? Не. Добре. Аре, по-нежно с прозореца. Имаше някакви пушкало. Ока. Абе. Кво е? Нищо. Имам цел АК без патрони. Така ти се пада. Кремиш. Аааа. Ева на това. Ева. Но сукът. Аре, бе. Даже и Дейв ще видим. Това пишта, че много забивам. Е. Какво се събих? Огличевата скала. Слизай, Юли. Спуснем се сноуборда. Аре да гониме колата. Айде. Е. Еми аре да гониме живота. Дай надолу. Е, какво ми засече пътя, бе? Тъмън се засилих. Уйо! Има сплаш да имаш, не гледайте, че не го бие. Е, сега ми го. Защо? Аз поех толкова много. Конета е. Аз поех много малко да имаш.
плаш в 3 демидж. Както Ще винаги. използвам плаш. Аз ще поема демидж. Никак не може да карам пак. И ти ми засече пътя, значи щях да карам още по-бързо. Да, съм ти го засекал, значи. Тупанар. Си вадим двуцевката, ти гръмнем главата. Абе, какви са патроните за това тъпо АК, бе, Акаш ти. Горе на пайра ще става вапарира. Какво намери? Кой има АВП? А, кой има АВП? Аз имам АВП. А, аз нямам. Обаче нямам това отгоре, където го зловим. Тъй, че съм малко прецакан. Нищо, че това става. Имаш такова за хубаво зловим. Ще имам аз. Пък и да имах, нямаше ти да. Ама пък и нямам, така че. Бата с тази един мити неща за зум, но че не за хоп. О, това. Това не е хоп, прама ще го взема. Това имам патрони. Не, не имам патрони. Аз нямам патрони за нищо, освен пистолета и АВП-то. Значи преди един бой... Кой как се уреди, Ватсон? Преди един бой съм потенциален мъртв. Имам сигурно 1000 аптечки. Аз па нямам нищо. А ние в зоната ли сме? Да. О, намери хубав зон. Не от най-хубав, и там е хубав. Яс. То е баш където е зала. Камзин. Имам всички Да. други зомби. Ги изхвърлям. Прести. Отгоре на това ми. Много е. Македонското знало. Какво? Нещо ще ме те. Не, аз се притесняваш сам. Има цветовете, обаче на македонското знаме. Червено. Така, чай, че ми предлагаха да играме, бата, склад. Имало О? едно място. И аз казах, не. Много, много се разписах. Феновете. Така да е. Си свърнам през прозореца. Значи нещо от вас става ли? Ами, значи не Както казах, болен съм. От много тежка болест и може би това ще са Аз едни от намирам. последните клипове. След това ще връча канала на Юли и няма и видите повече. Надявам се да ме запомните с добро. Някой е умрял тук. 24 или 224. Те са ми Аре да стрит. се качиш, какво ще кажеш? Па на всеки да ми изтрито, не знам кога е умрял. А, къде ще знам? Еми имам пистолет. О, имам и патрони, знам как. Аре. Това чуриваш? Не бях аз. Най-хубавия зум. О, да. О, да. Опа. Ела, пример. Але, кое ми наби деймидж, бе? Та пулите. Пием кошки. Стрелят ми. Не знам откъде. И аз не знам.
Ма и стрелят от лика. Опа. Чакай да. Ева са на пистите. Юлия, разкажи историята с тази писта. Аз съм тук и както винаги... Некой не се спре. Както винаги играта ми зарежда малко по-бавно от него и мене ме спънва е тук до писта с него на другия край на света и той идва някой при мене. Ама бурята е на 5000 км. Това. Зоната е на 5000 км и седиме такова и си джит и му казвам, ара да пробваме тази писта. И я пробваме, ама. То, ние ходим на обратната посока и... Умираме такова. Много умирния, тежко умирния на много. Много интересно, нали? Какво са краем? Отиваме към Supply Drop. Това как изръмжеват. Какъв е негър. А, как за их... как ми се игра? Какво е това пистолетче? Е, от Supply Drop. Е, добре сме, бе. Да. А, вижте ме къв самия кръснак. Не мога се зумна, но поне малко се вижда. Опа, опа, нанан! Ладай! Кри се вътре. Боже, не поира, ще става пълна ира. Докато къде ни е зона? Тя мани е по път на пистата. Значи отиваме на пистата. Не ми казвай какво мога и какво не мога. Пистата по пъти ли? Не. Що не на там бъде? Сме. Има ли писта за ти ма искаш да? Аз искам да умрем от краш. Ама не ютубъра, а... катастрофа. Нека е спукът. Та сноубордовете ли ще е? Еми да. Добре, ги покажем. Еми да, много ясно е, затова тръгнах да катера. Лека съм катера, чувач. И тази кола трябва да бъде запомнена. И тази много ни спаси. И тази ще е скриншотна. Все едно играте с тип. Но без пари. Но е безплатно. Лали! Опа! Е, къде запитнах аз? Майку, аз липам от него скокче тук. Боре на боя, честно. Я си намерих снайпер, баци. Какъв? Хубав? Оставам ти ауга. Кво е това? Това от Supply Drop. Може ли бандажките да вземеш, защото съм сигурен, че... С бандашки не съм пъден. Кво? Нищо. Кво бе? Нищо, нищо, нищо. Абе, не ми трябва патрони, но бандашки ми трябва.
Направо ли това съм взел, бе? Вече им цели два Излишна патрона. оптика имаш ли? Да. Я дай. И тя е хубава даже. Я дай. Виша. От тия Ага. най-хубави. Но си як бац. Сас имам още една оптика. Аз имам две оптики мо. Ай за стама, нека ги видим. Ти знаеш, че ние сме тука в нашото градче. Пък. Ара нагоре към нашото място. Ара да стана някъде да ги снайперирам. Да, да, горе, нависъл. Горе, горе, горе на високото. Аз живея на високо. И аз. Не живееш на високо. Я им покажи за чока на хората. Дай ти, дай ти, дай ти, че после виждам. Защо е толкова да... То не е баш казачок. Нали, не знам дали знаете какво е казачок. Предполагам, че знаете. Е така, клекаш и почваш и разметаш Клекаш и почваш да ходиш и да си разметаш краката напред-назад. Ама, това, смисъл... Ти ходи назад. Не е ли дебилно? Ари, кажете. Са, най-вероятно, смисъл си е близко към истинското ходене на задна, ама... Смешно е са. Е, тука лягаме от тревата, бате. А отзад какво ви правим? Ми казваме да ни идват отзад, а само отпред. А! Е, нищо, просто спускаме и сме там. Къде си ти? Много сме невидими, бат. Що няма никой? No scope. Но звука, представиш си някой? Ако видя човек, ще се опитам да го носколпна. Ма не виждам никой. Имам чуш, че тука не е хубава позиция. Да, ясно. Ти че, тръгвам надолу. На другото долу сме, Юли! А, да, да, да! Ара, баба! Защо бяхме на другото долу? Много се обърка. Не беше хубаво. Не ще толкова постигнал там. С сноуборчето си подскачам. Виж как си подскачам, бати. И то това е последната зона, сега е хеликоптера. Като се събере. А, нека има пук-пук. Айде към пук-пук. Много човек се подскача. Ама шо не сме видели нито един човек? О, мога тръгна назад. Видяхме ни, даже ни стрелях. Така де, те ни видях. И те ни стрелях. Имам чуш, че тука нека е клекнал некои и ще ме изнесили. Бе, тази тук си вадим анкрато, за всеки случай. А, виждам го. Къде, къде, къде? Долу. Ти си кой дропа? Аз не виждам. Долу. На 150. Е пълно с хора. А ето виждам един. Е, как ми взе демидж, бе? Макрошум ми пада. Трябва да им стреля малко над главите.
дай на мен. Хитнах. Аз съм само един момче. Аз един само съм учил сега. И аз. Един тук, що, ама той седеше на едно място. Това храсти да съм. Изчезва. Аз ги изгубих. И аз не виждам никой вече. Аз виждам, виждам. Имам че ще ни изнасират гръб. Аз не. Един с фърчикоптер. Виждам. О, те стринах. Вата още не съм свикнал с това на снайпера, в смисъл. Аз трябва да целя пред тях. Да, някакво такова е, в смисъл. Логично, нали? Какво винаги се сещаш, че е. Е, сега ако имахме залетене... Директно си кацахме където е хеликоптера, бата, и... Ако хеликоптера тука на планината печелиме просто. Еми... Горе, да. Тук е, някъде. Отиваме ли към хеликоптера? Е, ги там тичат, с сноуборд. Къде? Саут-Ист. Давай, давай, сноуборд. На къде обаче? Еми към хеликоптера. Аре да тръгнеш, какво ще кажеш? Но тук май ще убеш. Опа. Нищо има бандажи. А, ти имаш. Аз викам да ги снайперираме по стълбата, то се видява, че няма да спечели на тук. Не, стари. Аз вадим емката, бата. Не, топа, няма никакъв зум. Ги снайпериваме по стълбата. Ако трябва да не стави пред мен. Ти гледай при самолета, аз ще гледам отдолу. Да се опитаме ли? Ми... Ако имахме това залетеното, го правихме. Не, не, кемпи, кемпи, 6 човека са. Ето го долу. Къде? Аз гледам при самолета. Не, човеки, човеки. Ай, как... не мога да разбера това хръсно, човек. Май не е човек. Четири... Там, там, там! Пред хеликоптера, качва се! Четири човека има. Ма много под него трябва да се... Тихом. А, манка му. Е, ми загуби. Его и други. Ето това, там, там, там. Еми са, излика. Прикривай ме! Прикривай ме! Е, те са ще излетат, ако не знаят как, бате. Също имаме, имаме, имаме 60 секунди да избягаме. Те могат обаче се качат тия двамата. Те се качиха. Имаме 40 секунди, бързо. Ама то сме само ние. Да бе! Е... Да, давай поне ти, давай поне ти. Е, аз съм готов. Ми давай. Колко време? 20. Давай, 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 давай. 15! Давай! 10! 10. Давай! 9. 8. 5. Качи ли се? Сега това за какво се бори твоето? Не знам. Ще скача! Айде! Оу! Ми с 0 кила, но победа, нали? Победа, победа. Това беше епично, бат. О, 4 човека си избягали. Хм, това беше много епично. Survivors list. Бутър голема. Зарърдо. Колко експи? Колко експи ти даде, я виж? Статс. 516. Говори, колко кило имаш? Е, 0. Ранг? Е, първи. Ранг? Point?
Абе, бегай, бе. Надявам се тази втори клип, победа във втория клип, да ви хареса, бе. Ще видим следващия. Чао, чао.